носителят на Нобелова награда за литература, турски писател Орхан Памук. Той гостува в България по покана на фондация Елизабет Костова, която помага на съвременната българска литература. Част е от програмата на фондацията Литература в столица. Вярвате ли, че красотата ще спаси света? Да се надяваме. Но това, разбира се, е много наивно мислене. Красивите неща ни карат да се замислим за силата на света и нашето мъничко място в него. Моето разбиране за красотата е, че тя трябва да ни учи на скромност и на това какъв невероятен дар е животът. А писането спасява вас. На едно място казвате, че човек пише, за да сподели своя срам с другите. Не е само до споделянето на срама. Писането отваря свободно място, където всеки разказва своите истории. А нашите истории зависят от положението ни. Ние, които не сме от Запада, ние, които страдаме от липса на внимание към нашите изразни средства, ние чувстваме този срам. И миналото е изградено от срам, но и от гордост. Писането, литературата ни позволяват да говорим за всички скрити истини. Веднъж изразили ги, ние се освобождаваме. Осъзнаваме, че има и други като нас. Какво е впечатлението ви от България? Освен значението на фамилното ви име, българите може би разбират и други неща от романите ви, които другите чужденци не разбират. Историята я правим заедно. Ние сме имали лоша, кървава история помежду си. Но също така сме водили добър съвместен живот. Това личи от имената на храните и местата, от нашата сантименталност до споделянето на това силно чувство да съществуваме на ръба на Европа. Сега трябва да решим. Разбира се, че трябва да си спомняме лошите неща, зверствата от миналото, но трябва и да подчертаваме, че можем да живеем заедно мирно и щастливо. И заедно да издигаме гласове, които да бъдат чути от останалия свят. Казвате на ръба на Европа. Харесва ли ни да бъдем на ръба? От моята турска перспектива смятам, че сега, след като България успешно се е присъединила към Европейския съюз, тя е щастлива да бъде част от него. Това е привилегия, не го забравяйте. Това е прекрасно, радвайте му се и не се оплаквайте. Така го чувствам. Защото исках и Турция да се присъедини успешно към Европейския съюз. Но, за съжаление, не се случи. Но и оплакването е артистичен трик. Оплаквайки се, ставаме интересни. Не играете ли точно тази игра, когато казвате, че сме периферия? Писането е баланс между оплакването и дара на цветовете. Имам предвид цветовете на нещата. Благословията, че съществуваш. Добрата литература разказва за нашите негодувания, гняв, оплаквания, но и ни помага да осъзнаем, че всъщност този свят е красив. Драмата, проблемът е в това как да съчетаем тези неща. Красотата на света и нашия гняв. Може би споделяме още нещо. Българските ви читатели разбират защо вие смятате за особено скучен най-често задавания към вас въпрос – Запад или Изток? Защото знаем отговора. Ние сме и Запад, и Изток. Истанбул ме е научил, че не европейската или традиционната източна култура, без значение как я наричаме, може лесно да се съчетае с западната култура, с европейските елементи. Трябва да проумеем, че корените на нашата култура идват от различни източници. Но никога не трябва да налагаме един единствен източник, една единствена идентичност. Европа ли е вечната болка и вечната цел на Турция? Но може би и на България. Както знаете от историята, след разпадането на Османската империя, Турция, турският управленски елит, реши, че ключът е пътят към Запада. Но тогава турския народ, или поне част от него, се противопоставя. Ценностите, в които аз вярвам, са демокрация и свобода на словото. В тях вярваме или си мислим, че вярваме всички, и те идват от Запад. Да, от друга страна, нашите култури са различни. Но в дългосрочен план аз съм настроен да не виждам конфликт в това, а да бъда креативен, да търся нови решения. Какво е бъдещето на Турция? Запад, Изток или и двете едновременно? Ето, че и аз опрях до глупавия, скучен въпрос.
Не, въпросът е много сериозен. Вярвам, че Турция трябва да бъде част от Европейския съюз. Това ще помогне на нейната икономика да расте, а чисто политически ще развие свободата на словото и демокрацията. Може би е наивно, но вярвам в някои от ценностите на Европа. Свобода, равенство, братство. Радвате ли се на революциите в арабския свят? Радвам се много. Те показаха на целия свят, че вече не важат предразсъдъците спрямо ислямските нации, че били покорни и просто се подчинявали на тираните си. Интересно дали днес се чувствате като своя герой Ка от романа Сняг. Самотен сред хора с категорични политически пристрастия. Самотен със своя истина и свой глас. Все още се чувствам самотен, защото просто съм уединена личност. Това за един писател е етичен избор. Аз се гордея със самотата си. Не защото хората в Турция са ме изоставили. Не, не съм сам в идеите си. Има толкова много либерали, защитници на свободата на словото и на демокрацията, които застават срещу натиска на светските сили и армията от една страна и надигащия се политически ислям от друга. Но да можеш да оцелееш. Е, в моята част на света, ако пишеш роман, трябва да се примириш с самотата. И не само това. Сантиментално казано, литературата е самотен бизнес. През 2005-та едно изявление на Памук пред швейцарската преса води до съдебно дело и много неприятности. 30 000 кюрди и милион арменци са убити в Турция и никой не смее да го каже, заявява писателят. Кое е най-неприятното следствие от изявлението ви в Tages Anzeiger и съдебния процес, който последва? Всеки път ви питат за това, нали? Винаги съм твърдял, че турската държава ми наложи наказание и то са политическите въпроси, задавани ми от журналистите по цял свят. Надявам се сега да избегнем това. Да, но не е ли това проклятието на всеки човек на изкуството днес? Не го питат за картините или за книгите му, а за политика. Не на всеки човек на изкуството. Само на този от незападния свят, където има политически проблеми и където свободата на словото не е пълна. Така и на Запад. Писателят Милан Кундера го пише. Кундера произхожда от Чехословакия, където е нямало свобода на словото. Когато една държава го придобие и получи истинска демокрация, политическите въпроси намаляват. Това сочи моят опит. Турция върви по този път. Не го е изминала напълно. Ще го измине обаче и ще има истинска демокрация. Не е ли това бремето на Нобеловата награда, която получихте? Да говорите и за политика. Нобеловата награда не е бреме. Аз я пожелавам на всеки. Дали музеят е вашия начин да постигнете вечността? Правите музей и пишете за музей. Това пътят към вечността ли е? Пиша книгите си, изграждам този музей, в детството си рисувах. Да, всички хора на изкуството, писателите, мислят за вечността. Но е такава радост да твориш. Аз живея, пиша и правя изкуство, защото то ми носи толкова радост. Вижте, никой не може да реши проблема с вечността. Всички ние ще бъдем забравени. Защо тогава не се съсредоточим върху това, което изживяваме и неговата красота? Суета е да мислим, че някой се е отправил към вечността. Не мисли за тези неща така. Хайде, признайте си, че понякога мислите. Ех, те си журналистически въпроси. Всъщност, светът се променя толкова бързо, че да се пише за вечността е суета. Бихте ли довършили едно мое изречение? Ще направя всичко възможно. Истанбул е градът на... Моя живот. Град, който все още трябва да откривам. И също мястото, където опознах човешката природа. Знаете ли, че през 19 век това е най-големия български град? Да. И между другото, град, който внася у нас и западната култура, например, чрез едно от вашите училища, Роберт Колеж. Да, знам, че Роберт Колеж, моето училище, е изучило също така много български интелектуалци и политици. Знае го още в Роберт Колеж. Не мислите ли, че фамилното ви име, Памук, има особено значение за вашите книги и стил, че ги е белязало с деликатност и мекота? Турция, думата Памук, всъщност е метафора за сняг. Приказката за Снежанка и седемте джуджета на турски се казва Памук принцеса.
Така по наивен начин аз свързвам името си с чистотата и простота.